Спектакълът Наследство на режисьора Мариана Бранкованова ще бъде представен следващата седмица на сцената на Театрално-музикалния център в Разград. Темата за доброто и злото, в борбата между които човек успява да устои, уповавайки се на вярата, е основна за спектакъла. Идеята на спектакъла е да покажем на нашата публика единството, единението, началието, общото в бита, културата, традициите, ритуалите, вероисповеданията на различните етноси, съжителстващи на територията на България. И тъй като аз съм по стечение на житейски обстоятелства, родена, израснала, работила дълги години в такива региони, в които по-плътно присъства такова етническо многообразие, съм имала възможността в живия живот да наблюдавам всички това. Явно дойде момента, в който получих вдъхновението да го реализирам по някакъв начин и на сцена. Освен със спектакъла Наследство, Театрално-музикалният център в Разград ще се представи в предколедния период и с детската постановка в очакване на Дядо Коледа.